И така, здравейте YouTube! Днешното видео искам да си поговорим за този човек тук. Предполагам, повечето го познавате от фитнес силите и бодибилдинга. Това е Рамон Роха, или по-точно известен като Рамон Дино, който стана втори тази година на голямото култово състезание Мистер Олимпия Класик Физик. И виждаме наистина какъв човек е той. Просто впечатляваща физика, откъдето да го погледнем. Но каква ще бъде темата на днешното видео? Няма да задълбочавам кой знае колко, а това, че Рамон Дино може да прави упражнения от калистениката. Да, колкото и налудничево да ви звучи, това е така, защото съм избирал материали и клипове, които го доказват и направят на 100%. Но защо другите бодибилдери, които дигат по 300, над 300 кг, 400 мъртва тяга, половин тон, не могат да правят едни нормални набирания? Примери като Крис Бънстеп и Рони Колман, които са направо пълни животни. Не е изключено това число Рамон Дино, но Рамон Дино доказва, че може да прави упражнения от калистениката. Как така на тези хора, които дигат половин тон железа и имат супер голяма сила, не могат да правят чести набирания? Най-базовото упражнение като цяло за гръб, защото то ти развива най-много гърба, но повечето хора го изключват. Ето сега виждаме примерно Джей Кътвър, който прави половинки набирания. Просто е супер смешно за човек с толкова много сила да не може да прави. Но мускулната маса все пак го ограничава, за разлика примерно от останалите калистеник атлети, примерно като Крис Хиря или Макс Струф, които ги вижда в момента на вашите екрани. Но да, нека да не заблучаваме толкова, а да преминаваме към това как Рамон Дино прави упражненията. Виждаме на първото видео. Рамон Дино прави сравнително долу-горе чисти силови и след това в момента ще пусне опит за предна везна. Това е може би годината около 2015 или 2016, не съм сигурен, но тук е сравнително по-лек, с по-малко мускулна маса и като цяло не тежи чак толкова и има някакви наченки, примерно за калистеник атлет. Но макар пак така като гледаме, наистина си е тежичък за един лостаджия, това са доста килограми, доста мускулна маса. Виждаме прояв хуман флаг, не го холдва много, но все пак виждаме има някакъв холд. Сега особено тук долу-горе му се получи. Между другото, имаш някакъв 10 секунден холд и това трябва да му направим евала, защото за тези килограми да правиш такива упражнения от калистениката е наистина изключително сложно. И така, скъпи приятели, ако се търсите добро, качествено спортно облекло, както и така и за ежедневие, моля посетете сайта на Bolderest да използвате моя код Димитров за допълнителна отстъпка, така много помагате на мен на канала, когато се закупите нещо чрез моя код. Благодаря на всички, които го правите. И няма какво да се лъжиме, наистина Рамон показва, че може да прави наистина добри упражнения и най-базовите, примерно като лицеви опори. И тук особено набиранията му мога да кажа, че са сравнително много чисти. За бодибилдър да прави такива набирания и сравнително чисти, това е така голяма рядкост, че просто няма как да видите абсолютно никъде по фитнесите или като цяло по залите или по където и да е. Виждаме сега сравнително кофите му отново са сравнително чисти. Малко по-експлозивни, отколкото трябва да са, ни контролира, няма това спиране, но може би с някаква цел. И все пак знаеме, той не тренира лостове, той тренира бодибилдинг или по-точно тренира фитнес. Така че човека гони съвсем различни цели и явно просто е решил тук да направи някаква тренировка на лостове. Тук нещо подобно на Хефесто гледаме го проба, но не знам. Като цяло има просто холд и пускане. И флага му, разбира се, тук вече виждаме доста повече мускулна маса и му е малко по-трудно да го холва даже. Тук интересното е, че пробва да прави Викториан към кофички. Кофичките му се получават между другото, но Викториан, разбира се, му тежи все пак и малко газа, както и мускулната маса, която има. Разбира се, няма как да прави такива упражнения, примерно като Даниел Лайзънс, като планчове и като предни везни, но все пак има някакви начинки. В смисъл, тук за бодибилдър това е нещо впечатляващо. Сега, като изключиме, че и Лайзънс тежи доста, ама не тежи колкото Рамон Дино. И виждате, Лайзънс си прави супер яко упражненията. Гърба му също е широк, ама не е като на Рамон Дино, сега няма какво да говорим. Там килограмите са поне над 30 още, над това, което е Лайзънс, примерно. Но да, всъщност моето заключение какво е като цяло за Рамон Дино, той е наистина един впечатляващ бодибилдър, който разбира се няма как да прави упражнения, които ги правят другите калистеникс атлети. Примерно да прави силови на халки, защото там е още по-трудно. И да речеме някакви по-експлозивни силови или като цяло още по-експлозивни набирания. Най-базовите говорим. Не говоря за планчове, не говоря за стойка на ръце, не говоря за предна везна или нещо друго. Макар че се пробва да ги прави някой от тях и за което ево.
Рамон Дино, един изключителен бодибилдър. Човекът, който стана втори на Мистер Олимпия. Изключителна физика, дал много на фитнес обществото, на бодибилдинг индустрията. И за напред най-вероятно ще мотивира все още много хора. И се надявам да е така. За мен това е един изключителен атлет, който трябва да му се възхищаваме и да уважаваме това, което прави. Наистина много лишения и труд са нужни, за да стигнеш такава форма. И уважавам това, че почита малко или много калистениката. Това беше, скъпи приятели, този клип. Надявам се да ви е харесал. Разбирахме Рамон Дино и неговите тренировки на калистеника. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, палче нагоре, абонирайте се и ме очаквайте в следващото видео.